бърка. Ко става? Снимаш, бе, Дева. Защо? На тъс хубавата лодка с кейки хубави риби. Ебако, майката ми. Танася кепа е под газети. Споко е, че го извадим и тази въдица е плътен карбон. Ти с каква корда се? Те са 0,20 как че скъсам. Това е специална лимитирана серия за батеа, че се прави на една личи. На фокус. Ти си с първото фърлене и аз съм с първото фърлене. Аз съм на Касмастер. Не знаеш, че ми викат. Добре то. Желю Касмастера. Медената руса. Това е така, не, това е обувката, това не е Касмастер, това е медената. А момина руса има ли? Момина руса. Гаси.